после казаха на червената точка. Браво! Малече красота! Малече красота! Какво беше това? Ето с дядота си. Я да видим. Знае какво да купи на внучката си, бе. Зарадва ли си, моето момиче? Да. Много е красиво, нали? Леле, жафръкни. Няма. Мале, колко много свещички има цветето. Чак се оплаших, като се разтвори цветето. Я се оплаши. Еле, Да. кажи благодаря ти дядота си. Благодаря ти, дядата си. Прати му въздушна целувка. Без зъба. Кажи обичам те. Обичам да яда. Чакам да дойдеш, кажи, искам. Това голяма работа, бе. Да ги духна. Чакай да видим, ще се върти ли? О, изведнъж. Да, те се въртят още. Те май чакат да бъдат духнати тия свещички, нали? Да, я да видим кой ще успее сега. Приближи се, още повече се приближи. И много силно. Още! Духай! Айде, помагаме, айде, Айде! Оле. Браво! Кой ще пляска? Браво. Браво! Какво? Хубаво цветенце направо мала и забава. Каквото и нещо, бе. Чудо невиждано, бе. Мама, знаеш ли какво? За другия ми рожден ден искам още едно такова и после да... Ма кажи на дядо. На дядо кажи. Аз Дядо, после ще те чуи той, давай. Той ще чуи. дядо, Нали така? Я кажи сега. може ли за другия ми рожден ден пак да ми дадеш такова цвете? Добре. Той ще те чуе. Аз кажи много ще се радвам. Аз много ще се радвам, дядо. Много ми хареса. И, ами, за благодарност какво? Целувки, прегръдки ще има ли? Да. Добре. Дядо, ще ти дам целувки и прегръдки. Чакам те, кажи, чакам. Чакам те, дядо. И за Коледа да ми доведеш дядо Мраз. Добре. Айде, спираме вече.